програма Христо Ботев. Този бряг Овидий е вървял. Загледам все на юг, на там, където морето се издига до небето, като девети съдбоносен вал. Изхвърлен тук от сляпата вълна, погребан жив сред тази дива пустош. Какво ти е оставало? Да слушаш как вълноломът бие стремена. Луната тегне, приливът расте, вълна подир вълна в галоп се носи, като табун от смазващи въпроси, и в твоите нозе издъхват те. Но глух е оня, който в Рим кове вердикт над теб и твоя стих напевен. Реките тук текат от юг на север, обратно духът всички ветрове. Светът не ще узнае твоят гроб. Прахът ти с родна пръст не ще се смеси. Пред императорските интереси поетът е по-жалък и отроб. Но над съдби, над суша и вода, над цезари, епохи и пространства, като комета из душите странства стихът и страдан вик за свобода. И пак е август. Дългите ята кръжат в небето като тъмен облак и в писъка им глъхне твоя поплак и твоят стон изтръгнат от кръвта. Те имат две родини, ти една. Те пак ще се завърнат тук на пролет. А ти си птица, паднала сред полет от своята главоломна висина. И пак е август. Сребърника ми пронизват нощем свода на небето. Ти би, сърце, от скръб обзето море на мъката шуми, шуми. Отключвай се безбрежен хоризонт, тръстики извисете дълги флейти, вълни бушувайте, стихи влейте в душата ми тъгата на назон. На този свят не всичко ще умре. На този свят не сме случайни гости. От фосфора на белите му кости в зори сияе цялото море. Това великолепно стихотворение, изпълнено от Богдан Гришев, започва предаването от поредицата, избрана от Златния фонд на Българското национално радио, което днес е посветено на Григор Ленков. Казва се Понтийска елегия и е написано в края на февруари 1977 година, само три месеца преди внезапната му гибел, оставаща и до днес загадка с много неизвестни. И дали по тази причина, или заради дълбокото си философско послание, заради метафорите предчувствия, спохождащи родените поети, се е превърнало в негова емблематична творба, своеобразно творческо завещание. То има мото от Публий Овидий Назон: «Талантът ми донесе гибелта».
Този изключително талантлив и пословично ненатрапващ егото си български поет, белязан всеотдайността на възвишените натури, живя едва 39 години. По всички външни и вътрешни белези, личност с мисия, той никога не зае патетичната поза на избраник, на пророк. Дори и с това си качество, естественост и почтеност, стремеж към перфекционизъм и липса на суета, Григор Ленков е пълен антипод на днешните самозвани гении, организиращи вещо пиар кампаниите по своето канонизиране приживе. Макар да е работил между 1965 и 1968 година в Радио София, гласът му, за жалост, не е запазен златния фонд. Както и по-късните предавания с участието на негови приятели и колеги, изтъкнатите преводачи Владимир Свинтила, Александър Шурбанов, Кирил Кадийски, Любен Любенов и мнозина други, които дават оценка на безспорния му културен подвиг, извършен в областта на поетическия превод. На първо място, с пресътворяването на Пушкиновия шедьовър, романа в стихове Евгений Онегин, превърнал се в еталон за високо художествено изкуство на поетическия превод изобщо. Но и с прекрасните преводи на поемата Едисон от Витеслав Незвал, с лирическите творби на Байрон, Шели, Гьоте, Тютчев и още десетки световни автори, заговорили благодарение на Григор Ленков на съвършен български език. С помощта на Златния фонд и Постоянния фонд на редакция Култура, в който се пазят изпълнения на част от тези творби, а също и с още прочетени от Богдан Глишев авторски стихотворения на Григор Ленков, ще се опитаме да очертаем за вас, уважаеми слушатели, обаятелния му портрет. Хайнрих Хайне. Признание. Здрачи се над брега, по-диво забуча прибоят. Аз седях и гледах белия танц на вълните. Гръта ми се издуваше като морето и ми изпълваше купнеш, дълбока мъка по тебе, образ мил, преследващ ме навсякъде и викащ ме навсякъде, навсякъде, навсякъде. В свистенето на вятъра, в тътнежа на морето и във въздишката на моите гърди, страстика тънка в пясъка написах: Агнес, обичам те. Но зли вълни заляха сладкото признание и го изтриха. Тръстико крехка, пясък уронлив, вълни връхлитащи. На вас не вярвам вече. Небето става все по-мрачно, сърцето бие все по-диво. С ръка му гъща в дън норвежките гори изтръгвам най-високата бурика. Потапям я на Етна в пламналото гърло и с това огромно огнено перо по небо свода тъмен пиша: Агнес, обичам те. И всяка нощ плъмтят там горе огнените писмена, и бъдещите поколения четат ликуващо небесните безсмъртни думи: Агнес, обичам те. През 2002 година, благодарение усилията на Цвета Ленкова, съпруга на поета, самата преводач и литературен изследовател, излязоха два тома, подготвени от нея,
Спасена светлина, в която са включени стиховете и лирическата проза на Григор Ленков, и Как всичко се превръща в болка и история, събрал откъси от неговите дневници, част от личната му кореспонденция, надгробни слова на писатели и преводачи в онзи фатален юни 1977 година, нейна статия или по-скоро мемуар за незабравимия Гришата или Грик, както той самият подписва писмата си до нея. Първият том се открива с предговор на литературоведа Валери Стефанов, доста проницателен в анализите и интерпретациите си за творческото дело на Григор Ленков. Искам да цитирам само едно нещо, но много съществено. Преводът, пише Валери Стефанов, е щастливото усилие да постигнеш другия чрез възможностите на своя език и богатствата на собствения си талант. Но той е смъртоносен опит именно по линията на ограбването, на непрекъснатото изтощаване на личния запас от образи, емоции, думи. Самият Григор Ленков се е изправил пред тези въпроси и се е измъчвал от тях. Обаче той със сигурност е знаел и нещо друго, много важно. Знаел е, че преводачът не превежда само текстове. Той превежда светове. Край на цитата. А сега предлагам още няколко късчета от тези пресътворени светове. Записът е от 1984 година, а стиховете са в изпълнение на Петър Петров и Георги Новаков. Ярослав Върхлицки. За мъничко любов избродил бих света. Бих крачил бос, без шапка в утрин синя. Бих крачил в сняг, скрил в мене пролетта. Бих крачил в буря, спеещ дрозд в града. Бих крачил сякаш поруса в пустиня. За мъничко любов избродил бих света като слепец, протегнал тлан за милостиня. Михай Еминеско. И ако кленът зашуми в стъклата ми стъмени, то значи с теб не сме сами, макар и разделени. И ако езерната глъб звездите озаряват, то значи бистрата ми скръб слъчи успокояват. И ако кротко заблести зад облака луната, то значи в мен живееш ти, недостижима, свята. Пърси Бис Шели. Ода на западния вятър. О, ветре див, залдъх на есента, като магьосник лош, нечисти сили,
Ти пръскаш с ярост мъртвите листа. Кафяви, трескаво червени, гнили, погубени от чума племена. Бръздите топли вече са зарили посетите от тебе семена. И всяко в свой тъмен гроб ще чака, що млъхне пролетната ведрина, да го събуди твоят брат южняка и медният му рок да възвести часа на пъпките, деня на слака. Дух вездесъщ и див, лети, лети! Творец и разрушител, чуй ме ти! Да бях аз облак, с теб да полетя. Да бях аз лист, след теб да се зарея. Да бях вълна, под теб да заплющя. И своята ярост с твоята да слея, да се прелея в теб. Да бях хлапак и както в детството си, да развее косите си сред черния рояк на облаците. С див купнеш в сърцето, да изпреваря лудия ти бяг в безкрайните пространства на небето. О, като лист на облак ме вдигни. Аз падам в тръните на битието. И аз съм горд, жадувам висини, но ме превиха безпощадни дни. О, направи ме своя лира ти, като леса, какво че листи рони. Изтръгвай стон от моите гърди, безкраен стон от есенни хармонии, красив и тъжен. Дух свиреп, стани мой дух, прелей се в мене, непреклонни, и мъртвите ми мисли издигни като листа над пропасти кантящи. С магията на тоя стих пръсни словата ми като искри пламтящи. Бъди пророк чрез моите уста и възвести на семената спящи. Дошла е зимата, но след нощта нов ден се ражда. Иде пролетта. И още един превод на Григор Ленков, стихотворение на Фьодор Тютчев, изключително пресъздаден от него, за когото добри и похвални думи казват не само колегите от гилдията, но и голямата поетеса Блага Димитрова. Чуйте това стихотворение в изпълнение на Георги Новаков. Както океан земята ми е, тъй сън обгръща нашите очи. Настане нощ, стихията бучи и обрегът алази бие. Гласът ти тъмен ни зове в безкрая и вече кораб в пристана звъни и приливът расте, отнася ни към тая неизмеримост от вълни. Над нас гори небето в слава звездна, оглежда тайни рои неизброим, и плуваме, и от пламтяща бездна, обгърнати отвред, мълчим. Слушате предаването от поредицата, избрано от Златния фонд на Българското национално радио, в памет на поета и преводача Григор Ленков. Няколко осъждения за него, точни и щедри, но не защото са произнесени над запечатания му ковчег, в който го докарват от Пушкиновите чествания в Михайловское през юни 1977 година. Иван Цветков твърди: той носеше своята дарба в очите си, в усмивката си, във родения си такт към хората, в необикновената си доброта и търпеливост, и без да дава и най-малки външни признаци за това, бе истински обречен на поетичното и преводаческото изкуство. Нино Николов казва: Григор Ленков живя сравнително малко, но остави творческо дело, което може да увенчае всяко талантливо човешко дълголетие. Георги Константинов, с когото работят заедно в списание «Родна реч», твърди:
Човекът, чието душевно благородство беше безкрайно и някак необяснимо за нашия динамичен и рационален свят, творецът, чието поетически талант строеше прекрасни мостове между хората, приятелят, умееш да разбира и да се преживява всяка човешка болка. А Матей Шопкин изплаква: каква непоносима болка да напуснеш хората, без да си раздал безценните съкровища на своя дух. Нека чуем сега и отказ от най-високия връх в преводаческото дело на Григор Ленков, романа в стихове Евгения Онегин на Пушкин. Този отказ е от предаването «Искам да ви прочета». Годината е 1984. Изпълнява Стефан Данаилов. Поете мой, къде те е рано? Онегин, време, прости. Не те задържам, но е странно. Къде се губиш вечер ти? У Ларини. Така ли? Чудно. И никак ли не ти е трудно да се прозяваш там през ден? Напротив. Аз съм изумен. Семейството е мило, братко, и с руски нрав, нали така? Посрещат госта на крака, подир, което следва сладко, и разговор един и същ, зелен, добитък или дъжд. В той нищо лошо не намирам. Как нищо? Скука, друже мой. Аз модния ви свят презирам. Ценя домашния покой, където мога, пак еклога. Ах, стига, мили мой, за Бога. Та значи и тръгваш. Е, върви. Но слушай, я ме представи на своята Фелида вече, която за предмет избра на рими, скръп, ецетера. Шегуваш ли се? Не, човече. Това ме радва. А кога? Ако поискаш и сега. Да тръгваме. И те поеха. Пристигнаха. И ето на. Там тежко, тежко ги приеха, тъй както в стари времена. Обряд известен нам. Накратко, поднасят им в чинийки сладко и восъчен със съд висок, напълнен с боровинков сок. Към къщи бричката ги носи, препускат буйните жребци. Но да послушаме какво си приказват нашите момци. Ти, Онегин, се прозяваш. Понавик, Ленски. Ама ставаш по-мрачен, май. Не, все тъй пак. Явиш, в полето падна мрак. Андрюшка, шибай с всичка сила. Ох, тия глупави места. За Ларина се сетих. Тя е простичка, но твърде мила. Не знам от този сок дали стомах не ще ме заболи. Коя от двете е Татяна? По-тъжната, нали видя? Замислена като Светлана, все до прозореца седя. Ти малката ли предпочете? Защо? Да бях поет, от двете бих по-голямата избрал. Та Олга има вид заспал. Вандайкова Мадона цяла. Лице червено, кръгло, на същинска глупава луна в той глупаво небе изгряла. Владимир сухо усни сви и повече не промълви. Словото си, произнесено на Пушкиновите тържества в град Псков на 5 юни 77, два дена преди смъртта си, този неочакван финал на живота му, Григор Ленков завършва с такъв един пасаж. Ще го преразкажа свободно, тъй като самото слово е писано на руски. Случаят, който той разказва, е следния. В последната вечер на 18-то столетие, на 31 декември 1800 година, семейство Пушкини имат гости. Чакат идването на новата година, на новото 19-то столетие. Точно когато часовникът бие в полунощ и гостите вдигат на здравица, от звънът на чашите и високите гласове,
Изведнъж се събужда в съседната стая малкия син на Пушкини, Александър, който е на годинка и половина. Според легендата, детето се появява на вратата по риска, заслепено от многобройните пламъчета на свещите. Притеснената бавачка се спуска да го прибере, но Надежда Осиповна, майката на невръстния Александър, бъдещия гений Александър Пушкин, я спира с думите. Ето кой прекрачи прага на новото столетие. Ето кой ще живее в него. И взема детето в прегръдките си, като го вдига високо над главата си. Жестоката съдба прекъсна живота на Григор Ленков преди да е навършил 40. Близо 3 десетилетия преди настъпването на милениума. Но и той прекрачи в новия век не само с многобройните си блестящи преводи, но и благодарение на самородния си поетически талант, за да ни остави своята спасена светлина, която тържествува над смъртта. На финала на предаването ни, посветено на паметта на Григор Ленков, предаване подготвено от музикалния редактор Весела Цанкова, от звукорежисьорите Славчо Милушев и Веселина Йорданова и от мен Надя Попова, ви предлагаме да се разделим с още 2 стихотворения на Григор Ленков в изпълнение на Богдан Глишев. 2 посвещения на цвет. Дойде внезапно циганското лято. Огнени десанти хвърли над стихналите в есенно безветрие гори. Тревата на надеждата опърли, листата на възторзите опожари. И колко кръв проля! Виж капките и в шумата на глога, рубините и виж върху пръста, знам името на твоята тревога. Есента. Знам болката на твоята есен, топла като земята в юлски ден, когато пада вечерта, и слънцето, огромна медно алена на смърт ранена дропла, полита върху хоризонтната черта. Това е оня част, когато се процежда през ситото на залеза вечерната дрезгавина. И куковича прежда, куковича прежда заприда нишките на моята вина. Ах, тези нишки от сребро, ах, тези паяжинки бели, които нямат моят дъх да угаси, които бавно се повличат над полето и завинаги се вплитат в черните кадели на твоите коси. Залутан лъч ли миглите ти парна? Чуй, като късно разкаяние жужи оса и глъхне в мен мелодията кехлибарна, откъсната от слънцето сълза. В съня ми цяла нощ с копита би пръста, вилня, препуска, сече конницата на пороя. Над веждите ти преждевременна черта от сабята на мълниите, обич моя. Предесен на бразда на твоето чело, по-гладко от стебло на сребърната полка, отлита лятото с пречупено крило и дългият му вик отеква в теб с болка. Ах, лято! През лятото ти бдя над моя син, една ли нощ над крехкия му сън осъмна, сега нощта в очите кой ще загаси? Натрупаната нощ, обичам те безсънна, върху косите ти е паднал лунен прах, в смеха ти глъхне стона на среднощни сови, очите ти и двата обръча под тях на щастието тъмните подкови. Разсънва. Ти простираш в изгрева пране, ръцете ти светлеят, два гълъба гриви, в очите ти препускат огнени коне и веят съдбоносни гриви.